Певицата Йоана е известна и то от доста време. Все пак, още като дете тя започва своята кариера като певица и водеща на бомбоните. Ето че и тя обаче има с какво да ни изненада. Още с първият факт за себе си Йоана започна доста сериозно. Оказва се, че въпреки, че е част от шоу-бизнеса, тя иска не само да забавлява хората, но и да им помага. И наистина прави нещо в тази насока. Втората магистратура на Йоана е по музикотерапия. В момента работи с деца с умствена изостаналост и благодарение на познанията тя наистина успява да им помага. Това ми доставя невероятно удоволствие, след като видя резултатите, които съм постигнала. Сега искам да защитя докторска степен и да отворя музикотерапевтичен център. Ето това наистина звучи като страхотна идея и сме сигурни, че Йоана ще направи всичко възможно, за да я реализира. Факт номер 2. Йоана има 3 кучета – Клифърд, Блеки и Джема, съответно Чихуахуа и Пинчер. Въпреки че нямат роднинска връзка, те са като семейство и често можете да видите певицата да обикаля парка с тях по 4 пъти на ден. Тя наистина се грижи за тях като за дечица и дори им купува специални тоалети, повечето от които са от чужбина. Обиколила съм целия Китай, за да купя пуловър с перлички за Джема, но накрая успях, призна Йоана. Последно време изпълнителката е най-заета с подготовката за морето, защото много се е запалила по почивката в каравана. Имам страх от боболечки и мухички, но миналата година се къпах под душ на открито между храстите и много ми хареса, разказва с усмивка Йоана. Контактът с природата липсва в големите градове и го търся на всевъзможни други места, защото така презареждам батериите. Вече знаете, че не трябва да търсите Йоана по големите хотелски комплекси, а по морските къмпинги. Не мога да карам мотор, не мога да скачам с бънджи, но мога да карам ролери и кънки на лед, признава си Йоана със смях и продължава. Вероятно не ставам за дует на половинка на Обена Денкова, но мога да направя, например, невероятен дует с Пинк. Ние пък не можем да спорим с нея за тези факти, така че продължаваме напред. Най-странният инцидент, който се е случвал на певицата, е нападение от плъх, който обаче е бил с размера на едно от кучетата й. Все пак Йоана се спасява отново благодарение на гласа си. Силният и боен вик стряска плъха и той просто изчезва. Въпреки че събрахме 5 факта, изпълнителката на Нищо случайно не спира до тук и ни споделя още нещо за себе си. Най-новото около нея е, че отново рязко е сменила външния си вид. От блондинка тя вече е фатална брюнетка. За тези, които следят кариерата й, не е тайна, че черният е естественият цвят на косата й, който пък подчертава дълбоко зелените й очи. Не само ние, но и всички фенове и приятели на Йоана приемат повече от добре новината за новата й визия.